Според национално проучване на злоупотребата с наркотици в САЩ, 1 на всеки 10 юноши, 10,7%, е имал тежък депресивен епизод през предходната година, а 1,4% са имали психично разстройство поради злоупотреба с вещества. За съжаление, само 38% са получили лечение. Това е факт, но има надежда. Разпознаването на симптомите на депресия при юношите може да помогне на родители и приятели да предложат помощ по любящ и неосъдителен начин. Свързването на депресивните юноши с адекватни здравни грижи и лечение е важна първа стъпка за намаляване депресията и самоубийствата в тази възраст. Така че, нека съдим по-малко и помагаме повече.